който вярва в Митко Шомата, умра ли аз, целият свят ще умри. За трудолюбивата ръка може да видят медалите и парите ми, ей тук на мозолите ми, без да покажа дипломата си. Без. Искам цяла доброта за град Котел, исках да позлатя църквата. Не да се открани камбаната, само да се удря. Кога да работи човек и кога? Без часовник, сегашно време не се купува и часовник. Камо ли прехрана да се изкара човек? Винаги оставам утаяването на сърцето си като създание в сърцето си, а мъдростта на майка ми около шията. Нека да кажа, че съм най-лудия градинар. Мога и цветя да им подаря, щом са такви. Мога. Шома, случайно ли е, че и Христо Ботев се е представил за градинар преди да превземе кораба? Да. Спомняш ли си? Да, така е. Той е работлив Христо Ботев и учен човек, но самата завяз, самата България го унищожава да не бъде на мое място. Сега съм аз на него място, без брада, без брада. Въпреки, че ми е високо чиялото. Шома, много, много нескромно. Не би искам път, преди малко обяви, че ти си месията. Така е. Не би искам сега да кажа... Сега казваш, че си Христо Ботев. Не би, сега искам да кажа, че организацията между целия народ в демокрация, в единност, аз се направих на Еверест да отида да вземат на дясната ми ръка знамето, всички големи спортисти и да видят на кого са отпечатъците на Еверест. Дали на Христо Проданов спасение или на Митко Шомата. В мисия, загивайки Христо Проданов в последните 6 минути. Да видят кой може да се възкачи най-големия Балкан и имам скъсано две гъби до един трън. Мога да кажа. На Еверест две гъби? Да. Мястото се казва 13-ти парцел, най-високия връх. И е демокрацията там направена за България. Нека се възкачат там всички спортисти и да видят дали има български печат от моя ръка, дясна. Могат да заснемат ръката. Шома, нали си наясно, че това нещо ще го гледат хора? Да, дори в чужбина да бъде излъчено. Тези хора ще кажат, какво правя при един човек, който душевно не е добре? Не е така. Аз съм сакат с краката, имал съм шизофрения по желание да ида да видя кой е алкохолист, кой е наркоман и кой е голям престъпник в посегателност на майка, баща, сестра и всичките бяха заобичани от мен и уважавани. Сега да дръннат телефон, дори и на директора ще каже да заповяда пак. Така е, защото помагах на болните. Не да ги ощетя, не да ги убивам, нито да им посягам. В бой. Няма съм такви с престъпления. Чуваш ли гласове? Не. Нямам никакви гласове. Аз съм малко сенапово зърно, роден бяла паланка. Значи означава, че ще има и бяло, и кючеци. Дори да се опитат да му мъртвят като най-голям градинар. Изучих се в село Аврамо, близо до ново село. Разглобявал съм оръжия още като дете. Самия автомат се казва на мое име затвора Калашников. Баща ми е руснак. А не сме цигани. Руснаци сме от Сибир. От Сибир. Никой не може да извоюва, когато бяха забранени границите, да влезе и да направи демокрация в България. Баща ми беше агент на агентите. Последовател съм аз като него семи. И съм роден точно в бяла паланка. Ще ги закарам на място, къде съм роден. Знам го мястото. И кмета може да потвърди. Мога да се покажа дипломата, че съм строител. А не съм летяй. Когато имах усъкатени крака, не можах да продължа оградата си 5 метра още. Не можах, защото искаха да ми отрежат двата крака. И бях сака до май месец. И сега куцам. Его, петите ми са напукани от ходени в градини. Да мога да диша крака ми и жапанки нося. Нямам маратонки или кецови. Защото нямам финанси сега в момента. Но един ден, ако се възцаря, ще помогна на всеки един, който се труди за децата си и за семейството си. Дори и на големите полета и в морета. И на големите планини. Най-хубавите хижи ще дигна. Парите са много, много. Град Котел, летяй от пари, лети от пари. Защо се правят от дръни? Големците, да не могат да построят улица Раковска, макар че живеем на края на града, ето да се заснеме стълпа, няма една крушка, да видиш коя коза влиза или кой добитък в двора. Не може, няма крушки тук. Как може на края на града идват германци, идват всякакви почиващи на музикалното? Аз съм го строил като строител. Да няма една крушка на улица Раковска. Камо ли да има телефон
уличен, макар може да се загуби човек жобния телефон. Няма един уличен телефон да се обадим до полицията да дойде или нещо друго. И идват, може би, след 3 дни и с молба. Даже искат 1500 молби като покана на сватба, а не за спешност, за бедния народ. Не отричам, че няма полицай. Има и весели полицай. Добре, къде са парите на котел? Парите на котел се намират в швейцарската банка. Всичко изпистено. Всичко. От до. Който отиде, вече има погибел. Дори и най-малката мравка може да им изиде гръст моля, както спът. Затова, че всичко е освоено и представено в швейцарската банка, като пай за мое богатство. Аз съм детето, което намерих истинско злато, а не смъртност. И предпочитам да се изкарам 3 лева днеска и да се поискам назаем, но не и да крам и да направя престъпление. Изтеглих 19 000 преди 3 години и пастора Митко ги взима и е най-голям мафиот. Имам свидетели, има деца умрели от него, има всякакви и за това, че котел от него погива. Той е сърцето на дявола тук в котел. Затова ли им тя жените и престъпленията са в смъртност, а не в живот. Искам като мене да вземат кръвна група, посочените деца като папа в Петрич и се казва Ангел Желев Вангев. Аз отворих очите на баба Вангев преди 5 години и мисля, че може да ме потърси един ден сина ми. Не, става въпрос, че исках да се изкажа, че детето е сега може би около 20-тина години, 92-а година. Може би е създадено детето, при едни мои откраднати пари отидох просто така да видя конкуренцията между пророк и пророчица. И тя направи църквата си на буквата М покрива, да носи мое име и нашия син да бъде вътре папа. Знае всички езици, може би не е ромски. Чаках него и неговите очи да видя, че е най-русия и най-красивия. Може би и големината му, височината му стана като мен. Нека да излезе и да проповядва на целия свят. Кой е бащата, създателя на това дете? Да каже дали беше праведност или демокрация в едно. За смелост, като мъже. Ние не сме близнаци в едно тяло. Ние сме истински мъже на създание. Обичахме тези близнаци. Но след като има происшествие... С кого си ги обичал? Ами любов. С имам. Кого? За кое? Става въпрос, че обичам цял свят. Няма за мен нация, която да не обичам. Имам заснето с Барак Обама на Еверест. Снимка, нека да покаже. Той е архива пред Еверест при награждаването на Христо Проданов. На Еверест, втори пункт. С духова музика и президента Петър Стоянов. Шома. Така е. Това нещо, ако въобще излъча, ако въобще го излъча... Излъчи го. Дали като гледат хората... Няма да кажат, кой? Че май аз не съм в час. Добре, де, след като се увери, че идва Барак Обама с жена си в котел на посещение, не само българския президент, той каза, че дигна снайперка и каза, очи в очи с най-голямата престъпност. Зато и че никой не излезе очи в очи с него. Аз мога да изляза пред президента и да го прегърна, че е истински президент. Мога да потвърдя, не исках да му взема престола. Никой път. Не заслужавах цигане на президент да бъде. Затова, че мога да седя отдясно, но не е на престол. Не е на престол. Защото съм строител по професия. Шома, кажи. Какво ще става сега с тези горива? С кои? С бензина. С бензина. Петрова. С бензина лека по лека ще намалява и ще стане безценност. И ще доди голяма енергия. Сега изкараха телефонните кабели. Сега след някои около 15 години ще се махне и високото напрежение на кабели. Ще ги стопяват за оръжия. Като мисля, че ще има наркоманите, атоми и всякакво оръжие за атакуване на света. Да преземат наркоманството света. Но не е вярно. Слънцето слиза надолу. Слънчева енергия с батерии зареждат в къщи, без да има котелно, а да има слънчева топлина, чисто голечки, в любов. Няма да има облечени хора, няма. Сега тази година се очаква температурите към 20-30 градуса през сутрешните, когато пада росата, а пък не питайте за обяд около 1 часа. Август месец, 50 градуса в България, август месец към 21-27, а после в Гърция може би и 55.
които отидоха в чужбина, се върнат в България, когато виждат новото евро като пари, пуснати от чомата, червено лале, а не евро гръцко. Да се върнат всички от чужбина в България, да се обработят градините и да идат български плод. А няма нужда от чужбина. Ние трябва да им пращаме от България като едно време. Така е. Какво виждаш, какво чуваш за политиката в България? За правителството, за Бойко Борисов? Бойко Борисов е стабилен мъжага и борави с всякаква престъпност, оръжие. Мога да му завещая, че поста му е достатъчен. Пари и слава и има. Може да се ръкуваме двамата. Той е бил свидетел, когато попа искаше да уби папата, когато отидохме да му кажа, че имам пророк роден. Той може да свидетелствува, даже като свидетел, че имам син папа, закарам от София до Петрич с джипката и каза, моля ти се, не пуши, защото аз не пуша. Така ми каза и се качи отзад. Така беше. Иначе беше в предни линии да седне в джипката, обаче каза, сега аз съм Тодор Живков, пък ти си отпред. Обаче Тодор Живков почина по домашен арест. И аз съм в дома така, не мога да мръдна от котел да ида в чужбина да се ръкувам с познати. Имам роднина в чужбина, когато жена ми е заведах и са големи музиканти свирят на министри. Затова казват Бяла паланка и Веселба. Аз съм детето, което може да играе танца на смъртта за последно. Така е. Има всякакви ситуации. Никой не е виждал как падат звезди или да отиде до луна или до слънцето. Затова, че аз съм първият цигански летец, може Георги Иванов да свидетелствува къде е парцела и къде правят халапела всичките. Мога да го кажа парцела, ако додат всички лици. Искам да станеш най-голям журналист. Президент на журналистите. Без да заснимаш парички да взимаш. Да дадеш камерата на някой друг път. Давате? Пък ти ще заснимаш тях. Да видим какви са изпълнителни в заснимането си. И дали работят по втория начин. Искам така да се заснети тези журналисти. Ти се за мене върха. Нямаше тъна Еверия, обаче имаше журналисти, които ме заснеха. Там имат кадри, които не са ги показали на целия свят. Защо? Нека да бъдат излъчено. Деня е 24 май, точно 1:10, спасяването на Христо Проданов на Еверия с 12 224 метра. Кажи ми, ти какво правиш по него време там? Аз какво правих? Изпълнявах мисията за спасяване. Мога да покажа свидетел Колю, как съм го изкарал от мината 1224 метра и се чупят зрембови, такви железа големи по 5 метра, зрембови, като хаспел. И излязах на повърхността, не можах да спася всички хора, защото съм с две ръце и успях да кумшията си да спася като бригадир. Може би е бил бомбажия там. Но другите 37 човека умряха под земята. Не можах да нося с двете си ръце 37 човека. Затова, че трябва да повярват хората в Исус Христос, а не в престъпността. Не е престъпността. Само с едно ще съгласа с ти. Може? Трябва да вярваме в Исус Христос. Трябва да се вярва в Исус Христос. Не мога да ти повярвам за всичките останали небивалици. Свидетели има. Това са небивалици, които разказваш. И има свидетели. И пак... Виждат как стават цунами, виждат как стават земетресения, натискайки едно момче, изпълнение близнак в едно тяло, копчето за свършека на света, а няма да свърши света. Защото той повярва, че ще свърши света и ще стане негова любов и като спомен на земята и престъпността, като най-голям джубчия, крадеец, изпълнителен към смъртни происшествия и за това, че парите, които му дадах, бяха изтеглени за оломката, че моята жена повярва в истинската ягода и златна халка отдолу, във втора честност към парите, а не в близнак и да има шлак в мозъка си към злото. Дядо му беше номер 17 в Белени, когато го освободих дядо му и внука му прилича на него. Остави внуци, деца, дадах им пари и слава за любов, а се крият цяла зима в покрива ми и мога да ги усетя от 1500 метра обиколка около тялото си, че се движат около мен. Камо ли да взема телефон да ги заснемам. Добре, или камера? Остави го това настрани се. Така.
Не бях против любовта. Слушай сега. Аз съжалявам, че преди 5-6 месеца пак така сме си говорили и не съм те снимал. Так. Когато ти само ми обясняваше и говореше за някаква камбана и че нещо ще стане с камбаната на котел. Да. Съжалявам, че преди 5-6 месеца този разговор не го засних. Така е. Така е. Кажи тогава за какво си говорихме и защо преди месец действително едната камбана изчезна. За камбаната мога да кажа, че при броените символи може би имало построена камбана тук около местността на котел, извън котел на 5 км, когато са обработвали земите си частниците и нямало часовник на ръката или от слънцето се ориентираха или от тази камбана. Може би баба ми е била млада на 10 или 15 години, когато са обработвали градини на чорбажи и тази камбана подсказваше да дойдат да се приготвят ядени или прехрана за вечерта. Но след като знам камбаната и ударите, кои са символите, знам ако е откраната тя, знам къде. Знам къде. Знам къде. Но ако не е тя, отишла на отпадъци другата. Затова, че мога да свидетелствувам, че камбаната е намерена от мене в земята, под земята, в подземие и беше връчена на Котлинската църква да я построят и да има удари, когато има веселба, а не смъртност. Само за веселба и празници. Защото носеше символ като магаренци, кон, козички, работни хора с турбички на рамената и грибра или вили, български символи. Български символи. Облечени с българска носия. Камбаната е много хубава, мога да кажа и звънтението. От звънтението само да я позная, дори да и няма символите по нея. Но когато са символите, издава звук, точно като Котлинската котловина и ети. Аз извиках на бай Димо сега с глас и той ме чу, а не диша ли и да тупка сърцето, тогава става тялото мъртво. Аз казах на доктор Чирков да сложи от костенурка клапи и да направи човешко сърце за удължаване на живота. Нека да доди и доктор Чирков да се ръкува с мене. Така е. Така е. Така е. Нямал съм големец да не ме уважава или офицер в казармата. Бил съм всякакъв. Изпълнявал съм мисии в добро, а не в зло. Сега, аз ако исках, мог да позлатя къщата си отвънка, златна да бъде и да бъда на всички роми цар на царети. Но не го желаях. Чаках за бяла мантия. Така, за да не съжалявам друг път, че не сме записали, сега е момента. Разкажи за тези прословити подземия и това несметно съкровище, което се крие тук в околностите на котел под земята. Кой го пази, защо не може да се вземе, кой ще го вземе и до кога ще е под земята? И до кога ще можеш да ходиш там? Самото находище идва като символ преди да има причупен кръст и имало прав кръст. Както имало четвъртите колилета и обли колилета после. И да не вземем да, цялата математика или пък физика, да изучаваме сега пред камерата. Има си големци, нека да свидетелствуват. Те да свидетелствуват дали моя разум е към шизофренията. Затова, че след баба Ванга имам дарбата аз, мога да пророкувам на всеки един, но неща да отворя храм тук и да се натъпчи целият свят тук. Нищях. Урскорзоводи, германци, американци, всякакви хора, турци ще додат тук, дори и хожите. Не го желаях. Исках в демокрация да има свобода и любов за всичките. Така, къде са тия подземия? Кой ги охранява в момента? Подземията са златото означава, че носи престъпност. Който го барни или го сложи на врата си, носи смъртност. Дори и при циганите са налагало да го залагат за оломка хляб, да отидат на фурната, даже не им стигат стотинките. Примерно го купуват за 500 лева, залага го за 30 лева и после не може да се го вземе и да се го върни. Затова, че носи престъпност това нещо в живота. Къде е това нещо? Ами, било в златарско ателие или някъде залог в магазин. Къде са тези подземия? Подземията? Подземията са изток, запад, север, юг. Остана на кръста най-малката част от река Дунав до Бургас.
е находището, свършеки смъртното злато е на свършек. Баба Ванга подсказа, че 2012 ще стане най-голямата война, и то Хирошимна, но няма да се сбъдни. Ще имат любов, като циганите, въпъстота и игра. Наркоманията може да стане свободна по магазините да се продава, какво, примерно за 15 лева, какво видя, който има граждански. Какво видя в подземията? Видях в подземията находище, както в рудниците. Намерих с тонови злато и най-голямата малка жилка, оставяйки от северната страна до източната, преминавайки през България, иначе идва от другаде. Няма да рецитирам много за богатства, защото неща да ги предналежавам нито на разум, нито в ръцете си. Пари и слава се намират, когато се труди човек, е сладка хапката. Така е. Без престъпление. Без. Наркоманията може да тръгне по магазините да си изкупува примерно една доза за 5 лева, когато има граждански, да покаже документ, че има граждански. А не е, че е откранал на другия жена му и да убият познатия му приятел или приятелка и да ги научат за престъпност, а не за любов. Кой охранява подземията в момента? Охраняват ги Съветския съюз, Америка, Турция, Обединена демокрация в едно. Има навсякъде оставени контрафатка за всичко. Не е сатанински легион и ламя. Може да заснемем паметника и трите муми откраднати и златните коне намериха най-хубавата вода в град Котел. А котлените си продават малките коне, защото от принуда, от глад. Виждате, че ромите си изкарват прехрана, било дърва, било въглища, независимо какво, носят прехраната си, да не носят, както жените, примерно портмонета или чанта, когато отиват да пазарят, а носят тежеста с добитъка, защото нашите бащи са носили на рамо, за да не прехранят. Така е. Ние живеехме в една колипка, 3 на 3. Баща ми е емигрант от Съветския съюз, от Сибир, за да имам тази къща, построена по закон и упрощаване на взаем. Заслужил съм го. Господ беше милостив, за да смени закона. Имам 3 деца законни с Радка Борисова Кондева. И аз се казвам Митко Атанасов Кондев. 64-ти набор съм аз, жена ми 66-ти. И има старшинки, които са живи, могат да свидетелствуват строяването там, как е било в килията, когато майка ми открадна една бутилка олио, за да ми подскажи как стават престъпността. Защото открадна от биза една бутилка олио, не че не притежаваше 13 лева в портмонето си, аз плачех за салата да има вътре олио. Така е. Така. И майка ми взима олиото, само да иди в затвора да види престъпността, да ми подскажи първото си осъзнание на мъдрост, да бъде окачено около врата ми. Твоята прогноза за България. Идват избори на есен. Какво става? Президента ще се заеми още един мандат. Кой? Сегашният президент Първан. Ма той не може повече. Ами, той иска да приготви място за мен, ама аз неща на престол още на земята. Много са паричките, които притежавам, мога да раздам на всички роми, българи, цигани, турци и всякакви по целия свят, колкото ги притежавам, за да има равносилие в живот и любов. Не да има престъпност. Пак да си чистят тротуарите, пак да има чистота. Но с камиони и със съвремие. Значи аз измислих да внесат от Съветския съюз и от другаде на Сибир, вместо да влачат шейните си с елени или с добитък, да има трактори. Добре. Да разчиства снега. Остави Сибир, остави тия неща. Ще имаме добър президент, как няма да има. И дори да е жена, пак ще командва, защото жените са, може би, по-разумни от мъжете. Защото близнаци няма да се навеждат назад и напред, ами жената тука, ще иска истински мъж. Тук нямаш откровения. Така е. Сега говориш празни общи приказки. Не бе, президента си мъж. Обаче става въпрос, ако застане жена, президент, няма да мога да излъжат тези близнаци в едно тяло. Кои са тези близнаци? Ами има такви близнаци в едно тяло, как да няма? Аз съм истински мъж, може да ме заснемиш и гола, ама не да ме показва на целия свят. Защото съм мъж. Ама има близнаци в едно тяло, има и 12 близнака, има и 3 близнака. Но тези близнаци се навиждат назад и напред и представляват уломката за човечеството и за престъпността.
било в алкохол или в прелюбодеяние. Като Тодор Колев може да свидетелствува гостуването си за Щопей от Бургашката гара до Котлинската михана. Да запей песента отново Тодор Колев, макар че и на възраст. Когато сме си пели двамата и сме си пили за тази песен, да му каже кой му подсказа песента. Той свири на цигулка. Те търсиха диплома и всякаква архива от мене, обаче всичко изкрито, може би имам шапка сложена и заснето като завършване на... Как се казваше образованието? Те с черните мати и за шапка. Аз да питам за България, да. Ти говориш за твоята бъдеща слава. Да, бе. България ще... Бъдещето на България вързано ли е с твоята слава? Да, ще влезе, защото ще тръгне ново евро и ще има, идвайки хора от чужбина в България, и цялата младеж ще бъде за Митко Шомата. Мога да направя стадиони, да изиграя танца, без да има смъртност. Без да има смъртност. Последно. Последно Нищо не знаеш, дедо ми. Как да не знам, бе? Въртиш, сучиш само за твоя трон и за твоята слава. Не, бе, става въпрос, че България ще бъде в добри отношения, малко цените и стоките ще се вдигнат, но ще има любов между младежи, ще се върнат. Последно, извикама за Боба, с какво завършваме? Завършваме, че снаха ми чака беби и искам да вградя дома си в, на улица Раковска. Да снимаме Боба, така. Изяден от козите. Какво правим? Ами, Боба, искам да се възстанови, да доди тука. Министъра на земеделието ли да дойде? Не, министъра. Сайбията да доди да се ръкува с мен и да се разбере между нас. Ако не, ще пусна молба до съответните органи. Така, аз съм дал труд с ръкати, кръка и ръце, за да имат прехрана внуците ми. Или дъщерите ми, или снаха ми, или сина ми. За тях се труде. Добре. Приемам всеки един гост, дори да е из чужбина, да заповядат. Било президент, било агент, да заповядат. Барак Обама и президента с куфара си дейки на Еверест да заповяда. Да заповяда. И сестра му на Майкъл Джексън и тя да заповяда. Аз съм кръстник на Майкъл Джексън. Така е. Оцяла Аврамо и той. Ако има архивче и тя оттам, те са 19-18 дете. Има старшина починал, но има и жив още, който взима 100 долара от мене да пи за прославата, че съм кръстник на Майкъл Джексън. Така е. Казвам съм Митко Атанасов Кондев на Раковска 105 с план построя на къщата ми и заграждам с акати крака и работлива ръка. Мога да свидетелствува всички каркачани за мене, че съм обработвал градините им и стократно събират плод. Нека да заснеме Валю, не съм болен шизофрения, сакат в краката. Може да ми заснеме и крака. С 5 см дупка запушена от миналата година и краката ми са болни и съм застроен от работа. Просто тренирам едно местенце тук около 10 на квадрата и от другата страна към 10 на квадрата в двора си, за да имат прехрана внуците ми и дъщерите ми, когато ми дойдат на гости да си сготвим пресен бобец. Всяка година байдимовите кози влизат и има свидетели, цялата махала видяха, че козите са 10 на брой и са неговите. Стъпките им са приличени тук в градината с широка стъпка. Местни кози 10 на брой са. 3 малки и 7 големи са. Има свидетели, как да няма. Обаче тъй като не се заемат с престъпността всички хора, че има овчари ленливи и мързеливи, не мога да сеят както добрия градинар, защото съм завършил в село Аврамо като градинар. Мога да се покажа дипломата като строител. Още от малък съм агент и съм завършил големи мисии за град Котел винаги за доброто, а не за злото. Нека да се заснеме сега Боба и да го видят град Котел. Какво представлява градските овчари? Да додат тук да видят най-възрастния, който ме научи кисело мляко как се правило. Той не знае, че баща ми е занесъл мляко от Съюза до България да стане кисело мляко. Нека да заснеме и тук зеления боб, да видят чушките по земята. Ето ги, вижте ги. Вижте ги, е, тези чушки са от земята и останаха малки чушки. Тук там, на брой може би около 20 на 30. А от гнездо до гнездо, вижте как е прекъснато нагоре. Ето тук е прекъснато. Няма растението повече да расте. И той иска да диша като човека, за да нахрани нашата гладност и умора, когато се трудим да имаме занимания,
защото безработицата е много и няма много пенсионери, за да поддържат децата си. Реках да се трудя с болен крак, да мога да посрещна внуците си един.